ето ви ключа. Желая хубав ден. Шт, казах, че може да останеш, ако си добричък. Сър, кокалите са тук за семейната сбирка. Да, чудесно, очакваме ги. О-о, не! Трябва ми почивка. През 2018-та пригответе се за чудовищна ваканция. Круиз? Сюрприз! О, не! Тате? Добре, усмивка. Леле, ще се забавляваме, Штуро! Има цял олимпийски басейн! Забивам! Билфети, аз ще корем! Да, изумен съм сякаш. Е, хотел в морето. Купонясвай пак, с тайфата на драк. Ей, кой е това? Благодарим, татко. Хотел Трансилвания 3. Чудовищна ваканция. О, не, плюки ще повърне. Очаквайте скоро!